Много често ми прави впечатление, скъпи приятели, следното нещо. Хората казват, абе, искам да купя инвестиционен имот. Чудесно. Аз, впрочем, винаги като един търговец, винаги искам да разбера защо някой иска нещо, каква е конкретната причина и задавам много въпроси. За мен е много важно да разбера какъв е мотива на човекът, какво иска да постигне чрез инвестицията. И много често, когато питам, окей, какво искате да направите, каква е вашата цел, как се казваш ти в дъното, извинявай? София казва, да, извинявай, ние се запознахме в началото. София казва да си вложим някъде парите, за да не ги изхарчаме. Много често хората просто казват, искам да вложа парите си някъде, за да не ги загубя стойността. Което само по себе си е много правилно и много тъжно, защото просто за да вложиш парите си, по всяка вероятност ще направиш сделка, която не е най-добрата за теб. Защото когато става въпрос да купуваш инвестиционен имот, тук не става въпрос, това ми харесва, има хубава гледка към Витуша, слънчево е. Не, там работят цифрите. Там трябва да знаеш как да смяташ, да разбереш дали това е добър инвестиционен имот. Затова има огромна разлика между това дали купуваш с цел да го ползваш за лично живеене или искаш да правиш бизнес от него. Затова винаги, когато си инвеститор, трябва да задаваш каква е крайната ми цел.